И здравейте хора, аз съм Маняка БГ и продължаваме с нашето оцеляване. Ето го файме PvP и в първи епизод казах, че ще дам линк към Facebook страницата на файме PvP. Дадах я, влезте, разгледайте я. Дадах я и пито сървъра 1.0.7.2 и само да кажете, че той е на 1.8 там. Казах, все още не е направено. Казах, че ще се направи, но все още не е направено. И така, тук някакъв тъп скелет иска да ме би, който ще го прибия и ще умри. Не опътта лопътката. Тук. Да изкупам малко пръст. И така събрахме ето то. Не! По дяволите, бе! Тати са и пак. Yes. Там. Тати са и някой тук изкупал някаква дупка. Да, така да продължаваме. Сега ще строя къща. Нямаме ли да лезна. Забравих. Що има доста хора в сървъра, но те са някъде са сервила. Сигурно си правят къщи. Да, доста нови хора влезнаха. Ще сложа браната. Доста нови хора влезнаха. И да, много са доволни от сървъра. Те пишат във Facebook страницата. Много са доволни от сървъра и... Защо? Аре, бе! Ето са и тъпите монстери, гадни да умрете, бе! Цигани мазни, да спиш умрете, бе! Да! Те гледайте и хора, които са мазни, рушат тук тъпите крипъри долни, да им пръдне в устата. Извинете, че посълно какво направя, като са толкова гадни и рушат всичко хижани. Трябва да се връщам към строежа на къщата, в която ще живея. После ще запълвам, само мързи. Имам си достатъчно работа. Казах, че ще е огромна. Да, бе, крема. Легове. Така ще взема една. И да, ще е огромна. Няма да се възикам това. Ще е огромна, но сигурно за един епизод няма да стане. И така да започвам. Така. И ще да съм да се затворя вратата. И да продължаваме към строежа на къща. Така. Няма да спирам екран клипа, защото после трябва да коментирам. Направо сега го качвам в YouTube. Защо не го коментирам, той го правя видеото. Не бе! Така, колко блокче са тук? 9. Девет блокчета, така да е симетрично. Че да продължаваме. Аз малко събрах, докато не снимах. Така са пак трябва да са 9 блокчета. Така. Най-сетне става ден. Най-сетне става ден. Не бе. Тук ще го направя повече блокчета, но малко става. Гледам клипа да не става много дълъг, защото после трябва да се кача 100 часа. И така, ще взема нов микрофон.
Много съм развълнуван. Да, на първи епизод качеството беше ужасно, не знам, но... Какво да направя? Нищо не мога да направя, хора. Али бе. Тей. Бе, обърках. Така, 4. Почва направих, мамка му е. Мамка му е. Тей. Не, нямам стъкла, мамка му. Трябва да ходя мината. Време бързим, но трябва да се ходи, ще се ходи, ако не трябва да се. Аре бе. Поне имам хубави инструменти. Аз ще развивам докато не снимам. Те снимам доста хора, но не лага. През нощта хора, ако не че колко много хора има... О! Ще бе. Право няма да се представя. Тук съм го направил... О, айде бе! Тук съм го направил с едно повече бе. Че не съм я видял. Нищо брат, там ми чупи като вода. Така... Така съм отрязал. И аз имам още един стак с... И с 2 стака. Не да го работим на друго. И чудех как да е... Ще някакъв нов покрив да измисля. По-точно ще го мисля така. Не, така става. Давайте става и яко. Не, така бърках. Така ще покрива. Да, няма време да правим нищо друго, освен да делим време за къща. Казах, че ще е огромна и си... А не! Зареших! Малко. Казах, че ще е огромна къща, ето огромна е... Абонирайте се за мен и пълса. Така, и днес завършихме. И имаме лятна ваканция. Страшен звук на пикакс. Чиста малко банално, не знам.
Е, така е, като скажеш, че стане хубава къща, трябва да ти е скучно. И това ще му направи като не знам. За да не ви чак толкова скучно и ще уча да намеря някъде пясък, някъде трябва да има, не знам. Тук някой пак чупил и направо минува да го... Икаре там! Право минува, кой го щупил да го прави. Поне да го върне като го щупил. Не мисля слава регион са. Скоро славам това такова хубаво пътче регион. Чудесно, то така няма пясък. И къде има пясък? Точно ми трябва много пясък. Сега не знам колко е. Аз не искам да. Това ти че малко ще спирам, няма изобщо такова. Много трябва да се търси този пясък, то много ми трябва. Много ми трябва пясък. Че не съм си сетнал и холмчето. Че се загубя. То не спомням за кое горе с полусието. Така. Трябва да събера 30 лева, ще се моля да ми падне Fire Respect. Сложа Fire Respect. Yes! Yeah! Yes! С вас мисля да правя. Да снимам как правя някакъв флаг. Няма да го правя на сервер, естествено, защото ще го правя на креатив. Не, само да съм моля. Давайте в коментарите идеи. От какво да е? От какво да е, например... ще ми PvP. Какви блокчета да е PvP-то? Не. Колко пясък имам? Стаки 18. Ай, 32 ще ми стигнат. Ще трябва да приключим клипа. Еми, това беше хора. В други епизод ще опечим пясъка. И това беше хора. Да, направихме основите на къщата и започнахме покрай. Така и така не го направихме, но сигурно малко ще го направя и в клипа ще го дозавърша. Това беше хора от мене. Ще съм това да го завърша. Това беше от мене хора. Довиждане.